приберем лапичките. Боже. Сигнал ми 3 кери? Окей, thank you. Това си е пъти, братче. Как искаш така, господин? Не е нормално, как да го кажа. Ти шутна. Това наистина просто. Нека моли по-малък хлеб. Точно го е разстояние. Пак започва да дишам тежко. Допуши ми се, въобще изобщо. Не, аз си понамеря къде да спра, ще спра. Тук да се разходиме, защото това се оказва, че е много голямо. То също се тук можеше да спра. Сега на къде сме? Не знам. Голямо. С малка маневра ще е. Вече не остана. Айде.